Хубаво ли съм го снимал по-друго? Става. Няма кой съм, вижда се. Тук ръцете ми оси ги, кръката горе да съм. План! Това ми е. 2 метра. 95. Ти си на всички ли знаеш колко? Даде ли в момента? Виж, сравнително хубаво. Сравнително хубаво си дадам. Ама той си не са. Хубаво като ти навали отвиш. И там ходи. Ага. Е, добре. Гадното, че има заплаване тук от там. Виж как се дръжа, къде ли? Ааа! Атака на врага!
Prima komputera. E to prego. Ale. Tak, vedrà. Tu ci c'è il vetro. Qua, merci. Anda, prego. Ale. A destra to se, já jsem se četkal. Já jsem tu. Pare, ne? Ale. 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 Salut! Mulțumesc!